целта е, разбира се, винаги да спечелиш златен медал, но аз отивам да дам всичко себе си и каквото стане, стане. Готви се в Съединените щати главно. Сега последния лагер в Полша. Като гледам настроението в отбора е много добро. Как успявате да туширате това напрежение, което вярвам, че расте със всеки час? Да. Ние не чувстваме чак, поне аз не чувствам чак такова голямо напрежение. Напрежението беше, нали, да се стигне до Олимпиадата. Сега, щом всички се отиваме там, нали, шансовете са еднакви за всеки. Така че, както казах, ще дадем всичко от себе си и каквото стане. Те притесняват ли лично условията? Чуваш ли се вече с класиците? Са там от доста време. Имаше кражба в българския лагер, хаос в транспорта. Притесняваш ли се от тези неща или те са странични фактори, които... Да, те... странични фактори са, но... Нали, не се преснявам, мисля за тях понякога, нали, но не се преснявам чак толкова много. Каквото стане там, стане. Аз се радвам, че съм там, ще се видя с много елитни състезатели, нали, най-добрите в света са там. Така че тези странични фактори чак толкова не ме засягат.